и българската общественост трябва да знаят още веднъж да напомним, че ние имаме 5 дела срещу старите решения на Общинския съвет, където дават права на кмета да работи по отваряне на депото Суходол. Самата заповед на кмета, която отменя предишната на Герджиков. И след това едно от делата, което беше и изкарана яда лъжата, че Министерски съвет има решение, т.е. имаме отговор от Висшия административен съд. И след това обжалваме решението на Джевдет Чакъров и на районната инспекторка Благиева. Така че виждате, че имаме 5 дела, които са в сила. Сложна ситуация, един казус всъщност доста заплетен. Много интересен казус, защото и Благиева, и Чавдар Георгиев са юристи и много манипулативно интерпретират член 122 на Административно-процесуалния кодекс, където едва ли не сега откриват, че старото обстоятелство, а именно, че Суходол депото е там, и с някакви в кавички нови доказателства, т.е. има обвени, макар че преди 2 години и половина, много добре знаете, че има обвени. Но виждате ли, никой не говори с екологични аргументи и за екологията и здравето на хората. Ако кажем така наистина най-точно и ясно, най-изтъпно, какъв е основният проблем? Проблемът е преди всичко екологичен и здравен. Това трябва да се подчертае. И всички други доводи, интерпретации, инсинуации са на второ място. Преди всичко това. Защо е... Разбира се, ние щом сме тръгнали с амбицията именно да докажем пред българската и европейска общественост, че тук се вършат престъпления. Имаше едно изискване на Европейската комисия, именно за това се взе това решение за повторното отваряне. Ама вие пак споменавате решение, такова няма. Всички са устни договорки. Аз се питам, след като Джевдет Чакъров знае и добре е запознат от неговия заместник министър, че се водят 3 дела, нали, които са в ход, имаме вече втори заседания, те ги цитират в своето решение Джевдет Чакъров и въпреки това решава да отваря Суходол. Значи самият министър, вместо да изпълнява контролните функции, да спазва буквата на закона, която защитава гражданите на България, той става си участник, нали, или сега, както се казва, партньор си с общината. Очаквате ли да се намесят експерти от Европейската комисия в този сложен казус? Да, надявам се, защото вие много добре знаете, че освен вие, като български журналисти, ние имаме гости от европейски журналисти. Сигурно са ги забелязали. Те не се афишират, но заснемат и знаят какво става в България и в София.